Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването «Вяра и общество». Благодаря на всички вас, които ни поздравихте със светлия празник на Христовото Възкресение. Днес ще ви срещнем с един от малкото български католици, който имал шанса да общува лично с Йоан Павел II. Досещате се, разговорът ни е по повод предстоящата беатификация на покойния папа. Преди това обаче поглед към голямото събитие, което се случи тази седмица в живота на православна България. Това е първата по рода си международна конференция на тема «Православното богословие и науките». Подобен форум е изключително важен, тъй като събира на едно място световно известни имена на богословската наука. Някога науката отхвърляше религията като схоластична и ретроградна, а религията заклеймяваше науката като отрицание на Бога. В наши дни обаче емпиричното познание за света и вярата в свръхестественото все по-често си подават ръка. Доказа го и международната среща «Православното богословие и науките», събрало у нас именити богослови от Европа и отвъд океана. Като свещеник Георгиос Драгас, преподавател в Православното висше училище по богословие Светия Кръст в Бруклайн, САЩ. Преди да навлезе в дълбините на духовната наука, той е завършил инженерство. Човеколюбието на Бога спомага напредъка на науката, защото без Негова помощ ние никога няма да стигнем до същността на нещата. Ако учените не са богобоязливи, те никога не биха стигнали до ядрото, до същността на въпросите, които изследват. Науките, които развиваме, са ни дадени от Бога, който е сътворил човека за спасение на целия свят. Господ Спасителят също е бил учен, защото в своята святост има всички отговори, които вълнуват човека. Православното богословие и науките не е ли твърде абстрактно подобно заглавие за конференция, имайки предвид, че в модерните времена религията и науката някакси не могат да си подадат ръка и са по-скоро в един антагонизъм? Вярно е, че от векът на просвещението, особено в западната християнска цивилизация, се наблюдава такова противопоставяне между науките и религия, общо ако може да кажем, или науките и църквата, но това е по-скоро на външно, на социално и на политическо ниво, докато връзката между християнството, църквата, християнската цивилизация и науката изобщо е много дълбока и това се вижда, че именно в християнската цивилизация са най-големите постижения в областта на науката. Дълбоко съм убеден, че нашето време, както казва руският православен философ Алексей Лосев, търси сближаването на науката, религията и културата на всички позитивни страни на човешкото битие. Днес, когато секуларизмът води в крайна сметка до намаляване на самата човешка култура, когато се забравят основите на нашето човешко съществуване, когато нравствеността постепенно се заличава в масовото съзнание, всички ние, и хората на науката, и хората на културата, и хората на религията, трябва да се обединим. Просто не съществува никакво съществено противоречие. Това е едно изкуствено разделяне, което ние заедно сме длъжни да преодолеем заради съхранението на човека, заради съхранението на самия образ и подобие на Бога от човека. Казвате, между религията и науката има диалог, има връзка, но все пак от 2 години насам, когато стане въпрос за преподаване на вероучение в българските училища, винаги се поставя този казус. В част по религия учителя ще говори за сътворението на човека, за Адам и Ева, докато в част по биология учителя неминуемо говори за произхода на човека от маймуната според Дарвин. Няма ли тук едно противоречие? Така изглежда и това е проблем на българското училище и на българското общество, защото в една християнска традиция, в която живеем ние от толкова векове и непрекъснато наблягаме на това, че ние сме в началото на християнската цивилизация на Европа, че България е една от най-старите християнски държави в Европа и така нататък, в България няма възможност да се покаже именно тази гледна точка на християнската антропология, на разбирането, че човекът е сътворен по Божий образ и подобие. Така че това е въпрос, който българското общество трябва да реши, но при всички положения, във всички европейски държави, изобщо във всички държави, където има християнство и
са изградени на основата на християнската цивилизация, този въпрос не се поставя по начина, по който се поставя в България. Докато учех в Московския държавен университет, огромна част от професорите, в това число и по естествените науки, като физика, биология, откровено говореха, че дарвинизмът и други крайно материалистични концепции не са строго научни, че те също спадат към областта на вярата, към областта на допустимото, което, разбира се, не може категорично да определи крайната гледна точка. Престижният международен форум «Православното богословие и науките» стана възможен благодарение на инициативността на Богословския факултет на Софийския университет. Подкрепата дойде от известната фундация за интердисциплинарни изследвания Джон Темпълтън и от фундацията на професор Минко Балкански, световно известният български физик, който работи в Париж. Един от идейните мотори на конференцията е друг физик. Младият учен Стоян Тенев, който преподава иновационни технологии в Дания, но е и дипломиран богослов. Убеден е, че богословието е единствената наука, в която знанието не се придобива, а се открива, защото е богооткровенно. При мен се случи така, че и просто попадайки се при така автентично православни хора, те бяха заинтересовани да чуят от мене какво аз знам за, примерно за учението за енергиите от гледна точка на физиката. Тогава аз с очуда разбрах, че всъщност това е фундаментална част от православната догматика, от учението за духовния живот на православния човек и в църквата. И тогава, бидейки заинтересуван от физическа гледна точка, започнах да чета повече богословие. Четейки богословие, това ме направи повече физик. Аз започнах да се задавам отново някои въпроси, които съм разглеждал като студент и след това като преподавател. Така че се получи този синхрон между моя интерес и аз с очуда дали така, открих, че православното богословие по отношение примерно на учението за енергиите е много по-конкретно, много по-задълбочено в своя изказ. Така че това отвори такъв прозорец, който никога аз не съм имал стоейки тясно в точните науки. Какво да кажем обаче за някои непримирими концепции по отношение на религията спрямо науката и по отношение на науката спрямо религията? Примерно науката и религията едва ли някога ще си подадат ръка за сътворяването на човека или сътворяването на Вселената? Ами аз точно за сътворяването мисля, че това е един от най-лесните въпроси за отговор, защото и в физиката няма теория, когато се стане дума примерно за тъй наречения голям взрив или за първите моменти на Вселената. Свети Василий Велики, кой е казал, началото на време не е време. Не е още време. Тоест, тогава ние не можем да въведем понятието за време. Скоро попитах мой колега, който е направил дисертация по квантова гравитация, добре, какъв е проблема с понятието за време в началните моменти? И той каза, този въпрос е некоректен. Ние още нямаме теория в тия неща. Така че, значи за мен това просто показва, че науката винаги опира до една граница, откъдето тя не може да опира до границата на познанието и тази граница става част от самото познание. Това е един език, който много често можем да намерим от на църквата. На духовния опит на отците на църквата се позовава и французинът Жан-Клод Ларше. Роден католик, приел още като студент православието, днес той е един от най-превежданите автори по проблемите на медицината и психологията от гледна точка на християнството. По време на конференцията бе представена книгата му «Богословие на болестта», току-що излязла на български език. Важно е да се знае, че не Бог е създал болестите и злото. Това казват светите отци. Например, свети Василий Велики пише, че не Бог е създал болестта, страданието и смъртта, защото когато Бог създава човека, реалностите като болест, страдание и смърт не съществуват. И много ясно е, че когато Христос се появява на земята, светът се трансформира и болестта, страданията и смъртта ще бъдат унищожени за човечеството, защото те не съществуват в първоначалните планове на Бог. Но това освобождаване не може да стане веднага. След като Бог не е създал болестите, защо обаче допуска те да спохождат човек? Бог уважава човешката свобода. Всички тези страдания, болести и смърт са последствия от избора на човека. Това е резултат от лошото ползване на свободата от човека и е ясно, че Бог уважава избора му. Уважава избора му да не вярва в самия себе си
и не го насилва да прави друго. Поради това Господ не променя световния ред и следствията от човешкия грях. Но Бог е дал на хората, които вярват в Него, властта да трансформират в дълбочина реалностите, да променят изцяло тяхната същност, да ги преодоляват. Така смъртта ще изгуби своята сила, която ни парализира, а също и страхът, който изпитваме от нея. Върху проблемите на друг аспект от голямата медицина лекция изнесе и най-известният специалист в областта на православната психотерапия. Това е митрополитът на Навпакт в Гърция, Иеротей. Според отците на църквата, душата на човека притежава ум и логик. Енергията на ума е онзи инструмент, чрез който човек общува с Бога, а логиката общува с тварното. След грехопадението на първите хора, разумът помътнява и се отъждествява с логиката и страстите. Следователно, православната психотерапия изучава помътнения разум и се опитва да го върне към природното, така че да получи знание за Бога и по този начин да се освети цялостно и човекът. Църквата не е религия, а функционира като психотерапия, освобождаваща човека от всички предубеждения, суеверия, митове и мистицизъм. Бог е лице и осъществява общение с човека вътре в църквата, така че когато човек се лекува от робството на чувствата и чувствеността, обича действително Бога и събратята си, придобива боголюбие и човеколюбие.